идването на министър-председателя Мария Райкова в Велико Търново и дипломатическия корпус, имахме разговор върху три основни момента. Като един от тях беше археологическите разкопки на трапезица. Втория беше отношенията с Националния институт на паметници на културата или така нареченото НИНКН, както те го казват. И третия въпрос беше във връзка с магистрала Хемус. Тези три въпроса бих казал, че доста бързо се придвижиха и има разрешение по тях, като почна първо от най-малкия. В момента, както знаете, временното правителство няма как да отпуска повече финансови средства за археология в независимо в кой археологически обект, но един от обектите, на който ще бъдат отпуснати средства на крепостта Трапезица, това са предложения за църкви номер 3, 4 и 14. Именно една от тези църкви ще бъде финансирана в рамките до 15 000 лева. Това предложение съм го внесъл вчера в Министерски съвет и в близки дни ще, мисля, че даже започнало запитване точно за църквата, ще получат финансиране археолозите, които работят за тази църква, за една от тези църкви. Второто нещо е отношенията ни с паметниците на културата. Бих казал, че това е една дълга сага в годините и може би никой не се е осмелявал да застане общо взето и да се търси правата. Но аз като кмет смятам, че това е важно не само за развитието на нашия град, тъй като Велико Търново е паметниците на културата са два пъти и половина повече от паметниците на културата в град Пловдив. Повечето от тези паметници на културата, били те с местно национално значение, в крайна сметка са частна собственост, повечето от тях. И знаете, къщите по улица Гурко, по Варуша, в старата част на града към Царевец. 26 преписки при нас имаше издадени още в началото на миналата година, като 5 от тях получиха разрешение за ремонт на сградите, а също така и за обновяване на фасадите. Но това, този дълъг процес за някой трае в рамките на 8 месеца и повече. Важен въпрос за нашата област и за нашата община Велико Търново. Това е магистрала Хемус, която ми беше така доста интересна, тъй като още от началото на мандата се занимаваме с този проблем. Имахме уверението на госпожа Попова, бившия министър на регионалното развитие, тя трасето да бъде преместено, но вече момент е дошъл, тъй като Националната компания за стратегически инфраструктурни проекти, на която компания директор е господин Асен Антов, днеска имахме също разговори с него, ми обясниха и след разговор вчера с премиера, който той е водил с министъра на регионалното развитие, госпожа Захариева, в момента тече търг за обновяване на трасетата на магистрала Хемус. До един месец те се надяват да имат изпълнител, който да до 4 месеца да изработи и да уточни тези трасета по магистрала Хемус, като до края на годината трябва да има и изготвен идеен проект. Това нещо в момента като процедури, всичко е обявено от тази национална компания за стратегическа инфраструктура и най-важното, което е, че магистралите, когато се строят, ще има първо, ще се иска мнението на общините. И аз мисля, че тук е важно тази пресконференция, тъй като в крайна сметка, както направихме рубрика за тези пана, които бяха в старата част на града, за да ги опознаем, а също така да отбележим, че някои от тях, примерно, са започнали да ги ремонтират. Така също трябва да направим и кампания в Велико Търново за мнение на граждани, къде трябва да минава и магистрала Хемус. Тъй като до 2 месеца все пак общината ще искат нашето мнение за тази магистрала, като моето виждане на Prima Vista в момента и в разговор с министър-председателя тогава, когато идва, е, че магистралата трябва да минава в близост
на края на Самоводен, началото на Поликраище. Във всеки един европейски град всички тези магистрали и главни пътища минават в близост до летища, до големи ЖП гари, а Горна Оряховица е един такъв център. Но след като започне процедурата по уточняване на трасето, мисля, че трябва и вие да имате някаква готовност да направим тази среща и действително вие да я популяризирате. Това е не само важно за развитието на града ни като икономика, но и също е важно за общността, тъй като магистралата ще има възможност, реална възможност, магистрала Хемус да бъде в близост до областния град на област Велико Търново или град Велико Търново. Магистралата е разделена на три етапа. Първият етап е Ловеч-Плевен, вторият етап е от Плевен до Велико Търново и следващата, третата част е останалата след Велико Търново. Така че това трасе, все пак след като се направи проучване, ще трябва вече да се разработи самия проект, който в рамките на една година ще бъде готов и се надяваме в следващата 2014 година към края да започне, нали, етапното строителство на самата магистрала, но сроковите са за следващия програмен период 2014-2017, даже не до 2020, до 2017.